Здравейте! Да попитам абонатите и на този ми YouTube канал как може от град Пловдив да ида до град Сапарева баня, понеже януари месец съм се запазила дата 10 януари за специализирана болница по рехабилитация. Ще ходя да си нагрявам болните кокали или кости. Сапарева баня знам, че има много, мисля, минералната и вода е с много висок градус. Като си пуснеш едно яйце във водата, ще ти го свари. Бях много изненадана, че ми дигнаха телефона, като ги набрах. И докато пътувах на връщане от социалната кухня в автобуса и си проведох капарирането на датата. И сега ме интересува как да ида до тази Сапарева баня. Аз съм многодетна майка и имам право на един път в годината на безплатно пътуване с влак. А с автобусен транспорт си плащам и после социалната служба ми осребрява билетите. Тъй, че очаквам някой да ме съветва как мога да ида до Сапарева баня. В този район на България не съм ходила. Обикновено като млада, като дете даже, ходихме от Пловдив, София прекачвахме оттам за Северна България, където живееха баба ми и дядо ми и леля ми, сестрата на баща ми. Сега там е останала братовчетка ми Илийка с съпруга си, а другата братовчетка загуби мъжа си и живее в Испания с дъщеря си и внуците близнаци, момче и момиче. Понеже северозападна България, много села са с западащи функции, загасващи, и по време на тези последните избори за кметове, новините изключително оттам бяха кадрите с фалшификация на вот. Ще очаквам да ме посъветвате как мога да стигна до град Сапарева баня и там вече като ида ще качвам видеа в трите си канала. По-точно в двата, защото компютърът с мене няма да го нося. Ще бъдат в каналите Валентина Псалтирова на кирилица. На нея го качвам от телефона и също в канала ми Funny Cats, Birds and Dogs
от телефона се качват. Благодаря ви предварително на тези, които ще ме ориентират. До нови срещи!